Сега отиваме към Мартин Георгиев, защото, разбира се, в навечерието на Великден все по-наболяла е темата с цената на агнешкото, както всяка година. Какво месо ядем за празник, колко е скъпо и колко качествено? Наживо от една овцеферма край Арбанас и включваме Мартин Георгиев. Здравей! Здравей! Винаги си сверяваме часовника за цените, за качеството, за реализацията на агнешкото месо по Гергьовден и Великден, които тази година съвпадат тук на Арбанас и при Красимир Кирил. Здравейте! Тази година какво се случва? Здравейте! Тази година доста рано ни свършиха агнетата. Всичко е по заявки за Великден. Само това е останало, което е заявено. Иначе вече... Добре, тази година не може да се оплачете. Абсолютно. Никакво оплакване не можем да имаме от реализацията на нашата продукция. Кое го определи това, че съвпаднаха и Гергьовден и Великден и повече почивни дни, може би? Точно така. Предполагам, че една седмица почивни дни хората ще могат да се съберат и тази година, спрямо предишната, много хора си купуват цяло агне, а не само порциики, разделени на четвъртинка или на бучи. Това също е оптимистично. Означава, че покупателната способност на българина е подобрена към този момент. Ами, може би е така. Нищо, че всеки казва, че е много скъпо агнешкото, но толкова е вече остана ефтино. Свинското също е на висока цена. Телешкото, агнешкото месо винаги е било най-скъпото месо. При вас колко е? Кажете първо за живо тегло, после вече готово реализирано. Агнетата до 25 кг са на 12 лева, над 25 кг са на 10 лева. Живо? Това значи, че в магазина отиват между 25 и 30 лева килограма. Това е без промяна. Съвсем с миналата година, помня, че около 30 лева бяха също. Така, миналата година също продавахме на 30 лева агнетата в магазина. Добре, а при вас след поредицата протести и много така на животновите недоволство, какво се случи? Успяха ли да ви субсидират сектора? Ами ще чакаме украинската помощ сега до 15 май, след това ще видим. Добре, но това, че имате малка овцеферма и бързо реализирахте продукцията си, за вас е добре, защото затворен цикъл. Но как е при вашите колеги? Сигурно надавате ухо. Вчера имах разговор с доста от колегите. Казаха, че абсолютно всички са си продали агнетата. Тези, които съм разговарял с тях в нашия регион. Тоест тази година не може да се оплачат? Да, те агнетата не останаха много. Затова нас им познават в региона хората и купуват наистина от фермите. Тоест, говорим тук за качествено, домашно агнешко, от малка овцеферма. Това ли търси българина? Мисля, че да, защото българинът му мръзна да бъде лъган. Лошото обаче е, че българинът не консумира много агнешко. Може би това е периода в годината, когато се храни с агнешко. Иначе агнешкото е заложено в менютата, ако щете и на петзвездни ресторанти. Защо нямаме тази култура, за да могат да паднат цените? Защото, съгласете се, цените ще паднат още, ако се яде често. Разбира се, точно това е... Как да ви го кажа, един ден година храни е при нас. В другите държави наистина се яде много агнешко. Винаги има в всеки един ресторант в менюто прясно е агнешкото, наистина е страхотно приготвено. А при нас, като се вземе за Великден Гергьовден и всеки гледа там да замрази нещо да направи, да му остане още някой друг пакет за през годината. А вие реализирате през цялата година. Добре, Красимир Кирилов с представител на извадка за това какво случва на пазара. Чухте добрата новина за този Великден. На 99% агнешкото месо е реализирано в малките овцеферми и не само. Тази информация Мартин Георгиев от Велико Търново. Андрей Велчев, председател на Сдружението за достъпна и качествена храна и Сергей Иванов от Центъра за биология на храните са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Да започнем първо с агнешкото. Традиционно. Това са традиционните репортажи и живи връзки в медиите в този период от годината. Учудващо нещо има ли за вас? Цените традиционно ли си скачат? Как да търсим и откриваме качественото месо? По какво да го разпознаем? Заповядайте. Ние силно се надяваме, че стандартите, които са наложени от големите вериги, продължават да се спазват. И разбира се, това означава, че това, което продавате, е предварително проверено. Има дълго дъвканата от медиите тема за проследимостта и можем да сме сигурни, че поне това, което купуваме от масовите вериги, е качествено и хубаво и отговаря на свикналите високи стандарти. Можем ли да бъдем сигурни, господин Иванов?
Никога в нищо не можем да бъдем сигурни, но сега, както чуваме от репортажите, няма голям внос на месо от, примерно, от Австралия или от Македония. Повечето български производители са продали своята агнета, така че всички трябва да са щастливи, да се надяваме, че и потребителите в крайна сметка. Добре, потребителите са да са щастливи. Винаги ли цената отговаря на качеството? Обикновено разсъждаваме в посока по-добре да си вземем нещо по-скъпо, отколкото ефтино, а пък качеството да не е добро. За съжаление, не винаги високата цена е гаранция за достатъчно високо качество. Имаме сигнали, имаме все още тенденция скъпи продукти да не отговарят на качеството, за което българския гражданин дава своите пари. Освен това, сега ще видите как голяма част от това месо, яйца, които се продават по велик ден, стоката ще залежи и след това всички ще ни убеждават, че трябва да си ги вземе ефтино, нали? И тогава общо трябва да се внимава много какво се взема. Дайте да разкажем малко повече за това в детайли. Идват сега великденските празници, задават се, всички се втурваме да купуваме яйца в по-голямо количество от обикновен ден. Агнешко също, зелени салати много, разбира се, какво е агнешко без една хубава зелена салата. Разкажете ни, след това за какво да гледаме като потребители, влизайки в магазина или отивайки на пазара? Няколко неща са важни. Първо, не трябва да забравяме, че яйцата се продават, стоят в хладилник. Навънка вече е 20 градуса и отгоре, а яйцата би трябвало да се продават в хладилник. След това, зелените салати има един такъв лош български навик да се струпват по празниците. Вие знаете каква е тревността на зелените салати, те почват да загниват. И в голяма част от случаите ви си купувате едни такива салати с много влошено качество, които по-добре да не си ги купувате, защото те могат да бъдат по някой път опасни за вашето здраве, защото хората не са предназначени да ядат загнила храна, независимо дали тя е животинска или растителна. И разбира се, да добавя към колегата, най-страшно е, когато ние бързаме за някъде, например за работа или след работа, и си купуваме готовите приготвени салати, които в повечето случаи, но това, което ние виждаме на нашите проверки, е, че тези неща, които не се продават на тези щандове, се продават като готови салати, а там вече проследимостта е почти никаква и там вече консумираме директно, без да знаем как сме си го нарязали и как сами сме си го приготвили. Господин Иванов, понеже правите традиционно изследване всяка година, поправете ме ако греша, за салатите, за зеленчуците конкретно, и ви питах преди да влезем в ефир, вие казахте, нищо ново, нали, то си е традиционното изследване, обаче някъде прочетох информацията, че има рекордни нива на нитрати в зеленчуците. Така процента на пробите с наднормени нитрати така се движи през годините. Тази година от най-високите, т.е. мисля, че бяха 12 от 16, да не ви излъжа, което така е повишение на количеството и ние си говорихме и с вашите колеги тогава, че може би се дължи на модата за торене с борска тор, която не се чаква да бъде компостиране. Това е стандартно една от причините за повишеното количество на нитрати в листните зеленчуци. Така, което обаче всъщност поставя един друг проблем. Много често торенето с оборска тор внася микробиологични замърсявания в зеленчуците и точно за това те трябва да се мият много хубаво. Извинявайте, че влизаме в детайлите, обаче дори аз като домакиня винаги накисвам зелената салата, но по-малко 20 минути не оставям. Достатъчно ли са тези 20 минути? Достатъчно са, но не забравяйте, че най-лесният начин за дезинфекция на кисленото е главно не за да махнете пестици, така, както се носят такива легенди или нитратите, за да отмиете бактериите. Затова по-добре да добавяте, може да добавите лимонов сок, нефтен оцет да използвате във водата, когато накисвате. И има още едно правило, не се дават листни зеленчуци на деца, на малки деца, т.е. до година и половина-две. В никакъв случай.
Добре. А господин Велчев, председател на Сдружението за достъпна и качествена храна, не случайно казвам достъпна и качествена храна и не случайно така ви представям наново, защото ми се иска да поговорим за достъпната и качествена храна. Имаме ли достъпна? Вероятно тук можем да сложим цената като достъпност. Обаче и качествена. Бе, доста сериозен дебат името на нашето сдружение възбужда в общественото пространство. Но направя това уточнение. Достъпно означава, ако веднъж сме харесали един продукт, защото според нашите... Да го намерим отново. Да го намерим отново. Това а не цената, т.е. И цената, разбира се. Виждаме как галопира не само цената на агнешкото, цената на козунаците, цената на яйцата. Не само заради по-високото потребление, ами защото всеки, дори малък производител, има непрекъснато дигащи цени на нещата, с които храни своите животни, с суровината, която им дава, за да бъдат качествени. Може ли тук държавата да се намесва в този свободен пазар? Наскоро, между другото, Антон Чавдаров, кореспондента ни, го изпратихме в съседна Гърция, много наблизо до България, в Серес беше. И разказа за мерки на гръцките власти, че в периода на празниците се поставя таван на основните продукти, които най-често купуват хората, именно яйцата, разбира се, на първо място. Няма да изброявам останалите. Възможна ли е една такава практика? Доколкото знае, има закон за тавана на цените. Основното, така наречената потребителска кошница, разбира се, хваща тя. Основните неща, млечните продукти, нещата, които редовно слагаме на нашата трапеза, но повече ми притеснява, като казваме проверка и като казваме, че нещо може да бъде регулирано от държавата. Тогава, за съжаление, чуваме гласовете на застрашените от изчезване малки производители, чуваме и потребителите, които казват, айде стига сте ги проверявали, ние знаем, че имат недостатъци, но си ги купуваме. И може би тук е момента да кажа, че преден служебен кабинет роди един сайт Food Price, да, който не винаги цените оговаряни показва него, отговарят на реалността. Така ли? Не знаех, много че има разминаване. Потребители, поне нашите... Аз не го отварям и често, не знам и доколко хората го отварят този сайт, отварят дали го, даде резултатност. Им прави впечатление голяма разлика от над 20-50% някои пъти. Тоест информацията, която се дава там, не съответства на реалните цени в веригите, които се упоменават. Да, много често има големи разминавания с сериозни суми. Добре, на финал сме на нашия разговор. Моля ви за практичните полезни съвети на нашите зрители. Сега, като ни гледат на Разпети петък, една част от хората твърде вероятно е вече да си напазарували основните стоки и продукти, които ще сложат на своята великденска трапеза, но пък със сигурност има и такива, които те първо ще се втурнат в магазините да донапазаруват и по пазарите също. Да гледат какво пазаруват. Да четат етикетите, да вярват на очите си, на носа си, когато пазаруват. И да, може би да не забравят, нали, че това са празници, може би яденето не е най-основното нещо. Нали, не, това е духовен празник, не празник на вие. Прав сте, така е. И разбира се, да кажем за малките победи. Нашето сдружение алармира за етикета, и то най-вече на скъпите и не толкова скъпите козунаци. Радваме се, че последните няколко дни почти няма хранителен магазин, в който дори там приготвения козунак да няма свой етикет. Така че да се радваме, че потребителския контрол го има и дава своите резултати. Важно е да има етикет на продукти, които са бързо оборотна стока, не само по празници, но апела на колегата е много правилен. Да сме смирени и все пак да не прекаляваме с количествата, казва, че в тях е отровата. Благодаря ви, господа, за този разговор. Светли великденски дни да имате и вие, и вашите семейства. Твой ден продължава, уважаеми зрители, след рекламната пауза.